Депутатът от Коалиция за България Борис Цветков се обърна с въпрос към вицепремиерът по икономическото развитие Даниела Бобева. Въпросът касаеше предстоящото търговско споразумение, което предстои да бъде подписано на европейско ниво. Как бъдещото търговско споразумение за свободна търговия между Европейския съюз и САЩ ще се отрази на България и защо неговите документи са с гриф строго секретно? Как ще можем при неговото подписване да опазим интересите на България и българската природа чиста от ГМО и други подобни замърсители? Какво има всъщност в споразумението, за да бъде толкова строго пазена тайна? Защо всъщност се предприема това търговско споразумение? Това е хубаво да го обяснат самите инициатори. Аз съм по-скоро критик, нали? Но аз съм чул следните неща. Казва така, когато има по-малко бариери, примерно мита, административни и други бариери и унифицирани изисквания. Примерно този микрофон трябва да е с едни и същи характеристики и в Щатите и тук. Това улеснява фирмите по-лесно да го произведат и оттам да има по-лесен оборот, нали, по-голям и така нататък. Ама така няма разнообразие, няма конкуренция, тогава значи няма свободен пазар, вече има монопол. Но покрай тези, примерно, сега има фундаментални различия, примерно едни са характеристиките на дадени храни или на други неща в Щатите, едни в европейските страни, те в самата Европа също са различни. Когато, примерно, се унифицират, ще се окаже, примерно, че ние към хляба, примерно, или към някаква друга храна имаме определени изисквания, примерно да няма ГМО, да няма еди какво си. Щатите няма такова забрана. Когато се подпише нещо средно да е, ако е до 50%, нали, съставката, тогава ще се окаже, че формално за фирмите, големите фирми ще е по-лесно. Тя знае, че като произведе даден автомобил или кола или детска закуска, с еднакъв успех ще го продава и в цяла Европа, и в Щатите. И големите фирми ще спечелят факт. Това всеки го преценява. Но пък дребните, примерно някакъв наш производител на специфично, примерно нещо в Пазарджишко, как ще оцелее, като той дори няма кой да му излобира, да му имат в договора неговото тире, че му е защитена, неговия тип краставица, примерно е защитена. Ще има някакви унифицирани неща, от които ще спечелят по-централните икономики, по-богатите. По-периферните само рискове ще имат. От гледна точка на България, премахването на митата и насърчаването на инвестициите, премахването на нетарифните пречки пред търговията, регулаторното сближаване и хармонизиране на стандартите, както и сближаването на правилата за произход на стоките, би подобрило значително достъпа до пазара на САЩ, особено по отношение на селскостопанските и хранителните продукти, в които ние имаме предимства. Имаме интерес от осигуряването на подобен достъп на пазарите на услуги и обществени поръчки в Съединените щати, проблеми, които стоят сега на дневен ред. САЩ е важен пазар на малките и средните предприятия от Европейския съюз и това е един от основните акценти в преговорите. Сред най-важните пречки за интернационализацията не само на малките и средни предприятия, това са високите административни разходи, бюрократични процедури, съответствието на продуктите и услугите, на техническите стандарти, правилата и законодателството в чужбина, включително в Съединените щати. Между очакваните ползи от споразумението, както за големите, така и за малките и средните предприятия, са трансфера на иновации, повишаване на качеството на продукцията при внедряването на стандарти, стимулиране на клъстърното и трансгранично коопериране. В този смисъл, подписването на едно такова споразумение би представлявало решаване на значителна част от проблемите, които имаме в търговско-икономическите отношения с Съединените щати. Господин Цветков, доволен ли сте от отговора на госпожа Бобева за трансатлантическото търговско споразумение? Всъщност, какви рискове крие то? Частично съм доволен, защото самия въпрос и самия отговор дадаха възможност на по-широк кръг хора да разберат, че има такъв процес, който на практика засяга в голяма степен всички български граждани. Да, изборите за кмет на дадено населено место касаят хората, но ги касаят в една част от нещата. Той не може да направи чудеса. Министри, депутати също имат определени правомощия. С това споразумение, поне от късличната информация, която има, ако се приеме, ще се окаже, че примерно една компания може да изземва и направи някакви инвестиции в България и после нито съд, нито вие като журналисти, нито ние като общественици ще можем да променим каквото и да е регулация. Имахме такива случаи в България с фотоволтаици и така нататък. Правят инвестиции, после ние искаме да защитим интереси и казваме, такава ще бъде вече регулацията, те отиват в арбитраж и казват, съжаляваме. В търговското споразумение за защита на инвестициите пише, че нашите
инвестиции са гарантирани от над европейско дори ниво. И се оказва, че на практика ние ще сме си продали част от правомощията на такъв орган, който между другото под лупа следят. Аз го казах и във въпрос. 600 лобисти и адвокати на Филип Морис, на най-различни компании, сега гледат текст по текст, запетайка по запетайка, за да се гарантира. Защото на хората, доколкото имаме информация, ни се хвърля в очите следният прах. Например, когато се махнат митата и когато са унифицирани примерно зарядните за камерата на вашия колега, примерно, това ще увеличи с 1% целия брутен вътрешен продукт на България и на Европейски съюз и на Щатите, и това ще доведе до 500 евро годишно повече, примерно, приходи за глава от население. Това може средно да е такова очакване и да е надежда, да е прогноза. Има обаче риск. Немските икономика като по-централна и по-силна, големите компании ще спечелят, а периферни страни като България и наши малки компании ще загубят. Защото при всички положения големите компании по-лесно ще се нагодат към това споразумение. И примерът тук много преди няколко години, точно когато е подписано такова споразумение между Мексико и Съединените американски щати, се оказва, че всички очаквани плюсове не са се случили, а всички неочаквани опасения са се случили. И Мексико имало някакъв минимален растеж, а всички съседни държави в района са имали по-голям растеж. Просто пазара в Мексико е бил наводнен от американските стоки като по-силна икономика, а това е имало някакъв ръст, нали, в обороти. Търговия, която са възползвали богатите фирми и по-богатите икономики. Периферни фирми са загубили пазар, загубили са работни места, всички рискове са ги поели хората. Къде има информация за това споразумение всъщност? Аз информацията имам от къслични публикации по медиите, които хора, които се интересуват от темата, разровиха повече и получиха необходимата информация. Оказва се, че примерно две групи, едната от европейска страна, другата от щатите, преговарят. Аз за това въпросът беше от България кой? Госпожа Бобева, явно тя формира групи и от тук нататък се надяваме да става прозрачно. Тези групи, щом тя я води, за мен не е подробно колко човека и кои са. Въпросът е, че от тук нататък ние с нея ще водим диалог как тя да защитава интересите на България, които считаме, че ще бъдат нарушени. Другото, което се оказва, е, че в Европейския парламент само една от комисиите имат достъп до информацията и то е с гриф секретно. Коя е тази комисия? Ще я видя след малко, да не такова репортажа, но само в една специализирана комисия на Европейския парламент могат да имат откъслична информация с гриф секретно, което се води конфиденциално и така нататък. Между другото, новината от преди няколко седмици е, че на европейско ниво видяха, че ще има сериозен отпор, нали, в различните страни по този въпрос, че се прави на тъмно. Това ще навреди на европейските избори, защо там си гласуваме за официални представители, а неофициално се решат такива важни въпроси и се реши целите преговорите да бъдат прекратени временно, т.е. отложени, замразени за няколко месеца, с мотив, че европейската общественост не е била запозната, че се е правило зад гърба и след дебат, който ще трябва да се организира във всички страни членки на европейско ниво, тогава явно да се види какви позиции ние имаме и да гледаме дали те до сега са ги отстоявали. Но и в европейски институции различни хора, които преди това са имали негативен опит тогава от акти и така нататък, сега са се поинтересували, отказва им се информация. Те казаха, докато се направи дебат в Европа. И второто нещо, което, нали, фактически се случи, е интензивна активност от съответния еврокомисар, който след малко ще ви кажа, нали, точното име, който да дава при всяка публикация такава от ваши колеги, веднага да се опитва да дава обяснение точно горе-долу с аргументите, които и Бобева каза. Да се казват плюсовете, без много да се акцентира на рисковете. Тоест да се сваля напрежението в Европа, че от тук може да има опасност. А как ще коментирате това, че господин Плевнелиев още през декември миналата година заяви колко е добре и как ще спечелим? Значи за мен това е нелогично. Значи излез направи една обществен дебат, както е месец на консултации с политическите партии, да кажем месец марта на консултации, плюсове и минуси от това споразумение. И тогава, като се види, че сигурно подозирам, че по подавляващото мнозинство ще има рискове,
тогава няма да е толкова смел, като каже аз подкрепям такова споразумение. А той вие цъкнете в Google, ще видите на колко пъти е казал, подкрепям това споразумение. Аз се опасявам обаче покрай неговия ентусиазъм да не се зарази някой от правителството. И затова ми беше... вече са заразени, защото аз чух изказване също госпожа Боева, тя също точно. Аз затова въпросът ми беше към нея, за да види, че има такава обратна гледна точка. И не толкова обратно, колкото че аз съм скептичен за, както и казах, предположенията за плюсове, но пък съм сериозно притеснен от реалностите за евентуалните загуби. И това повечето хора, които са вътре в нещата, ще потвърдят, че по-сигурно е, че България ще загуби, отколкото хипотетичните малки ръстове в инвестиции или в нещо друго. Самият факт на цялата секретност, за която говорите, Трифон е строго секретно, не говори ли именно за това? Ако сме толкова оптимисти, че значи нека да стане публично. За мен това е не по-малко важен въпрос. След диалог цяла една година се прие изборния кодекс. Сега да се прави референдум по такъв въпрос. Обществената енергия, според мен, трябва да се насочи към това нещо, което касае всички. Това просто няма сектор в българската икономика, няма работно място, което по една или друга степен да не го касае.